Фирма TET Invest през последните 7-8 години съвсем заслужено се утвърди като производител номер 1 на матраци и продукти за спалнята в България. На своята лидерска позиция на пазара, продуктите с марка TET се радват благодарение на заложените високи критерии за качество и използването на последните нововъведения и технологии в този бранш. TET Invest е традиционен участник в Международния Пловдивски панаир. От 6 поредни издания, TET Invest е носител на 6 златни медала. Следващата награда е за Матрак Антистрес 7, изложител TET Invest ООД Пловдив. Много благодаря на всички, които оцениха труда на всички мои колеги. Това е нашия 6-ти пореден златен медал. Искам само да кажа, че за напред ще работим за това да спите спокойно и да се събуждате щастливи. Получените престижни награди са признание за усилията на екипа на TET по посока усъвършенстване на моделите и създаване на нови продукти, с които се осигурява комфортен и здравословен сън и почивка. И тази година TET Invest не изневери на традицията и представи на своя щанд най-новите си продукти, сред които и матрак Антистрес 7. Именно той бе отличен с златен медал. Матракът TET Антистрес 7 е с уникална функция да поема статичното електричество и умората. Новост в цяла Европа. Той е и със специална конструкция с 7 зони на комфорт. Така се гарантира 100% ортопедичност и спокойствие на духа и тялото, благодарение на прецизното разпределение на тежестта му върху матрака. На пролетното изложение TET Invest представи и нова серия продукти – високотехнологични подматрачени системи за спане TET Sleeping Systems. Именно благодарение на гъвкавите системи за спане TET се използват на 100% всички функционални характеристики на матрака и се постига несравнимо удобство при спане и почивка. Подарете си здравословен, спокоен сън и приятни емоции в спалнята с продуктите с марка TET.